О, абе, момче, Как беше, Динко? Серебе ли? Ко беше? Как беше? Това... Гека тяло имам, гека гърба имам. какъв гръб имаш, бе? Направо. Така, гледай. Погледни. Тук е чистка рамоско. Е, това да, Благодарение на него, защото съм дигал турби. Така, мога друго. Слънчет, знаеш какво прави? е така трябва да станеш, да изпариш корема, тогава имаш тяло. Знаеш какво метата ми е? Знаеш какво е прекора? Нарочно, нарочно. Нарочно. Да. Дай ми само един гребен да ти покажа така прическа да съм виждал. Нямам тука. Това е... Нека че те е паднала линия за... Така. Нали имаш три отпред? Погледни се, погледни. Брусли. Ей. Ти знаеш коя? Гледай, гледай. Уникация. Ти мога... Знаеш какво стигах след това? Кажи го, бе. До носа.